Аре да излизаме! Здравейте, мили хора! Добре дошли отново в моя YouTube канал. Аз съм Мирела и се радвам да ви видя. Днес сме тръгнали с Петко и с Джука до Pet Shop-а, защото Джулиин на 17-ти имаше рожден ден и малко късно се усетихме. Та днес мисля да й приготвя някаква готина кучешка тортичка, за да може и тя да усети празненството. Не знам дали знаете, по принцип не е хубаво кученцата да едат сладко, както и да пасат трева, но нашето куче е тревопасно. Така че нека не обръщаме внимание на това. И като цяло знам, че много хора така сте ми писали това, като ви го кажа, че кучето ми е тревопасно, че нали кучетата едат трева, защото ги боли стомаха. Не, хора, разберете, тя не го прави, защото е боли стомаха, прави го, защото просто и харесва вкуса на тревата. Тя обича всичко зелено, обича марули, обича трева, обича... Какво друго зелено съществува, бе? Всичко зелено като цяло. Какво? Мента! Много обичам мента, обожавам мента. Не мога да ви обясня защо. Така че не е това проблема. Както виждате, аз си носа маската, защото на закрити пространства е хубаво да си с маска. Пак се радвам, че поне по улиците не трябва да я слагам, защото едва дишам вече с нея. Иначе искам да ви кажа, че тия дни беше толкова яко времето в София. Много приятно, едно слънчеце, такова топличко. Обаче днеска супер гадно вали и като цяло е доста така приятен ден да си останеш вкъщи. Че и без друго ста карантина. Любов ми бъде да го опишеш. Ама не се крий под колата на майка си. Давай. Ей, защо не дава да ти се души? Ела, не си ща. Ела, ела. Остави му. Чудим се сега какво да вземем, за да направим кучешка торта. Мисля, че ще взема консерви и ще ги украсим с бисквитки отгоре. Сега ще помислим. Момичето от магазина ни препоръча ето тези. Така че най-вероятно ще вземем от тях да ги пробваме. Аз предлагам да вземем 2-3 така на върху тук да ги сложим. Искаш? Консерви ли? Да. Ей, ме, тя ще иска да ги изяде наведнъж. Ей, ще иска, ама няма да изядем. Ще же приядеш и ще стане лошо. Малко хубаво куче. Ще да е по-голяма тогава или искаш да е на етажа? Е, трябва да е на етажа. Добре, добре. Да се постараем малко. Значи със сигурно взимам едно с рибатон, защото тя много обича риба. Знам, че си много доволна. Ще вземем едно с пилешко. Айде едно с папая. Няма ли си папая? Защото аз май не съм. Това според мен ще бъде най-яката комбинация ever. Ще ядеш папая преди мен. Ще вземем ние такива бисквитки, които ще ги украсим отгоре. И ще вземем ние от тия, защото Джулиин много обожава мента, както разбрахте вече, така че тия са с вкус на мента. Така че ще вземем от тях. Да й купим ли играчка? Тя има 1 милион играчки вкъщи, но пък никога една не е излишна. Има толкова много разнообразие. Те са много смешни. Това ли решихме да вземем? Ами ако ти харесва, може това. Какво представлява? Топка, която я пълниш с лакомства и тя като си играе с нея и като търкаля топката, малко по малко пуска лакомства. Ще й хареса според мен. Как хем си играе? Тя обича да й е трудно. Хем си играе, хем яде. Джука, искаш ли го? Хайде да посимаме. Хайде. Хайде. Вземем турбички за ако. Ще вземем котката, трябва за котката, че тя много обича. Еми хора, напазарувахме и сега се прибираме вкъщи да готвим на Джулиин тортата. Какво бе? Какво скимтиш? Искам да видите газарското пликче на Петко. Това лого много скоро ще разберете какво е. Следете канала ми, следете инстаграма ми, защото на първи стартираме нещо много готино. Нещо, което готвим близо 2 години и силно се надявам да ви хареса. Няма да ви издавам много-много за какво е, но само ще ви кажа, че супер много се вълнувам и нямам търпение да дойде първи и да стартираме. А вие през това време можете да чекнете monsterlove.bg. В момента на сайта тече обратно броене. Обратно броене на дните, на минутите, на часовете, на секундите, на всичко. До
първи, до когато стартираме. Очаквайте, отидете там и ще видите. Следете го. В момента течат много така стабилни подготовки. Супер работа имаме в момента. Толкова много неща подготвяме, толкова много неща правим едновременно. Просто отидете на сайта и вижте за какво става дума, да. Ще има и нещо много интересно с нея. Също така. Така че не пропускайте. Е, вече май всичко стана ясно. Аз съм убедена, че никой не подозира за какво става дума, въпреки че влезнат на сайта и даже няма да разберат. Така че напишете отдолу в коментарите за какво мислите, че ще е този сайт и според вас какво стартираме с Петко. От първи, пак казвам. Джука! Искам да видите мокрите уши. Виж как са намокриха от дъжда. Дъжица малка. Добре, прибрахме се и сега ще мия лапите на Джулин, защото цялата е кална. Айде в баната. Ох, този тъжен поглед. Защо гледаш толкова тъжно на него ти? Айде сега тазито да измия кучето, което гледа толкова тъжно милото. Какво става, мамо? Много мразиш да си под душа. Три, две, едно. Айде на килима! Айде на килима! Давай смело! Това винаги го прави след като сме мили. Отсушава се. Готова ли си? Е? Готова ли си? И това е само за лапите. Значи представете си, ако цялата къпем, какво е? То е едно търкане, е 3 часа. Мийте си ръцете, че има вируси. Аз сега ще ви покажа какво купихме от магазина. Както виждате, турбата е стабилна. Първо започваме с котешката трева, храна за кучета, топка за кучета, която е някаква специална за лакомствата. Трябва някакси по специален начин да я въртнеш, за да могат да ти паднат ето от тук, защото има ни като дупчици. Съответно, ще има да се занимава с това. Турбички за ако, три консерви, с които ще направим тортата. Може би няма да използвам всичките сега. Ще видим, зависи колко голяма стане. Като в магазина имаше и още една подарък, като си вземеш три, така че станаха 4. Две пръчки с мента, които са ето така изглеждат. Те ще са ми за украса на тортата. И едни бисквитки, които също ще бъдат за украса на тортата. И така, сега ще видим какво ще стане. Да си придърпаме всички неща, които ще ни трябват. Вижте, даже имаме свестичка, която е номер 3. Защото ставаш на 3 годинки. Малко мръсно куче. Първо ще започнем с консервата с рибатон. Не. Не. Не може. Седни. Стой. Не. Не. Много трудно ще го опазим от нея, казвам ви. Полу с алоэ вера. Айде пиле с салам. Сега ще ви я покажа отблизо. Еми ето я, дами и господа. Едва ми я опазих от Джулин и сега ще настъпи хищническа атака. Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday, dear Джулка! Happy birthday to you! Духай! Айде духай! Няма да духа, но ще яде. Айде махаме. Не, остави го това, това не се яде. Айде хапвай. Айде. Отидоха ушите. Тортата ни вече съвсем не прилича на торта. Падат някакви неща. Да ти е сладко, рожденничке.
Айде, стига толкова, че вече лошо ти стане. Половината го изяде. Айде, другото още. Стига. Стой. Стига, бе. Стига. О, милото. Стига вече, яде. Малко храносмилане, после още. Всичко е отвънка. Няма проблем. Ти отбързане. Дигни чинията, тя да си обере това, което е отвънка. Айде, това дете отвънка, може си го почистиш. Знам, че много добре. Първо чистиш. Първо смукачка. Еми, това е, дами и господа. Направихме тортата на Джулиин. Мисля, че тя е много доволна. Можете да й напишете, че си рожден ден отдолу в коментарите, защото вече е дърта за цели 3 години. И така, благодаря ви, че бяхте с нас и че отпразнувахме този ден заедно. Всичко хубаво и чао за сега. Отивам да си гушкам кучето.